В петък от 12 часа и 30 минути стартират срещите при момчетата до 11 години. От 14 са дуелите при момичетата. Юношите до 15 години започват своето участие от 15 часа и 30 минути от 17 са девойките. В петъчния ден от името на Железник ще участва при момчетата Жулиан Колев и Веселин Ангелов. В съботния ден програмата на турнира започва от 10 часа с надпревара при мъжете и жените до 20 години. От 13 часа и 30 минути умения ще покажат момчетата до 13 години, а от 13 часа и 30 минути момичетата. След първите три кръга в борбата за първото място при момичетата е състезателката на Железник Пламена Атанасова. Не на най-сериозна конкурентка е Дария Атанасова от фехтовален клуб Свечников. В същата възрастова група ще участва и Иванина Желева. Турнира за мъже и жени над 20 годишна възраст стартира от 16 часа. Очакваме общо около 100 състезатели, сподели старши тренерът на Старозагорския клуб Веселин Добрев.